Георги се запознахме на един бал. Той ме гледаше и ме покани да танцуваме. И така, от тогава, преди 5 години, сме заедно. Как се запознахме с Ники? На един абитуренски бал. Бяхме си пинали двамата и много набързо стана. Първата среща заведеме в един парк и навръщане, когато трябваше да се качим в колата. Той не знаеше къде е колата и трябваше да обикаляме да търсим 2 часа. Първата целувка на бала, на излизане. И разбира се, тя на 16 години с вечерен час. Трябваше да се превере в 10. Ами изпрати ме до къщи и така. Целуваме пред къщи. Целувката продължи 2 часа и се превера в 12. Беше наказан. Предложението за брак беше тази година, когато направихме 5 години. Беше организирана екскурзия и бяхме в Ягодина. Направих екскурзия там допълнителна с джип и се качихме на Орлово око. И там отгоре на ждрелото реши да ми предложи. Мисля, че Ники харесва в мен това, че съм и верен, красив, най-вече. Харесва в него е това, че успява да събира парички, понеже аз много харча. Харесва ми това, че обича да ме глези. Ники, благодаря ти, че си с мен. Че си 5 години плътно до мен, нито един ден не пропускаш, че си помагаме заедно и че правим едни същи грешки и обичам те. Студенце, много те обичам, искам да ти пожелая винаги да сме заедно, да не се разделяме и много да се слушаме и двамата, както си, така и аз. Обичам те.